Какво става, братушки? Днес само малко да си поговорим за видовете учители, за тези, които ги обичаме, за тези, които чакаме само да тръгнат някъде и почваме да ги цунаме, за всички тези учители, които супер много ни мазат, за тези всички учители, които супер много ни обичат. Както и да е, мисля да импровизирам няколко от тях, от добрите учители и от лошите учители. Така, ето един лош учител идва, слага очалата и си вика: всички долу на земята, всички на земята, всички на земята, почвайте да фащате химикалките, почвайте да припишете 300 страници от учебника по история, който е 53 страници, примерно, както да е. След това, примерно, печения учител би казал така: добро утро, ученици, добър ден там, както да е. Какво ще правим днес? Искате ли да си поприкаваме или да попишем? И естествено, братля, ще кажа първо, защото иска да си поприкавам, но ако имам малко така акъл в тази глава, ще кажа: господин, дайте първо попишем и после може малко да потокуваме се, първо поговорим малко. И той ще каже: добре, събри, както и да е, нали, вие сте печени всичко ще е станала. Обаче има много километра човек, дето само е така надигат нерите. И примерно господата по някакъв там, не знам си какво, супер много малък човек и безпислен сте. Като ти кажат, примерно, господата ти по избръзнал, ти каже: това нещо ще трябва, какво ще ми трябва да рисувам с четката на някой на вратата ли, да не знам. Много тъпи неща имате човек. Сега ще ви покажа, ще ви демонстрирам някои от госпожите в нашото училище, в женски госпожите, чакайте секунда само, да се сложа перуката. Така, здравейте, драги ученици! Днес съм ви подготвила есе с 5356 или си колко там милиона думи. Имате да го напишете само за 5 минути. И си слагам косата на те, братле. И нали сега какво става? След някакси 2 минути господата сложа очалата, всичко ще стане. Ученици, да знаете, че ви остават само още 3 секунди. И почва да бори. 1, 2, гледаш соника, 3. Всички да спират теста, Чакай бе, човек, чакай. Ти са минали 5 минути така да пишеш 3000 думи за есе, глупости там. И това е тъп човек. Има и госпожи, които пак, чакайте си пасва, нали, пак ще слоя перуката. Има и госпожи, които са: те много те уважавам, знам си какво, никога не ти пише отсъствие, всичко ще. И нали сега ще си тръгваш и се срещат в учителска стая и си казват: тук само дига нервите човек, някакви такива, някакви двуличници, братле, има постоянно някакви двуличници има. Това от мене за сега, ще помоля да дадете един пръст нагоре за мене, и друг пръст нагоре за госпожата. И също така за учителя още един пръст, ето учителя. И в общи линии дайте много пръсти нагоре, прекалено много, колкото има. И ще мога също да се абонирате под са коментарите, всичко пишете вашите теми, предизвикателства. И това от мен. Довиждане, чао и до скоро!